Verex wish to follow her, but Digo, ya que te me toca mi cuesta. Dure. Yo quiero dar creencia a mi compa. Verex see. Most of the work is there with Tiago. Cannot see. Ve. And we Ele mete nisso mesmo atrás. Aramis. We must help the Vixni who wish Na, deleci. Mal public çok sana ama çok. The second chance. She Jena. Жената тук. Ебе, би искал да ти викаш жената, бе. То трябва го биеме. Ти викаш ли му... О, мъжо ми... Бехме на... Бай, не ми казвам нищо. Жена на къде? Сещам за Ивана в това, сеща с пирамидата, какво беше това? Да, бе. Надолу. Беше много спешно това. Еми аз съм готов с това. Еве, какво се случва сега, викаш? Кажи нещо интересно. Би се слушали? Знам какво си жена правиш, бе, виж кога... А, как да бързах! Е, не! Е, ама това беше добро спасяне. Е, бисер е там! Леле! Ау, като падна, как се разби, братле, ако знаеш? Не. Бизър, къде е? Долу е. Е, тука долу е жив е. Ело го бутнем. Е, тук е. А? Ело тук, бе. Аз съм отдолу. Е, сега трябва го бутнем, сеща се. Ей. Скипан, не. Не, аз живе. Ема виж колко красиво е направено тук, сеш се дърчината, как се вижда добре 3D-то. Сеш се не е картинка, като се движиш, така се вижда, че е 3D. Ай, бисто много се живее. А, бе, ние сега не мога да се съживиме горе, така ли? Можеш да се качиш, бе. Настъпалото. Сещам се за Конър, като каза You missed advice him. На тоя на Конър на баща му сещи се. It's your fault. Му вика сещи се. Стъпал, бе. Е, тука на това ли, бе? А, да. Е, това. Налеч. Да, е на това. Хей, сей! Какво мога да ти очакваме? И да отидеме там на... Къде трябва да отидеме? А, пак нагоре. Тяло направо нагоре. Където е мисията.
Тук му да взема някой друг шарт. А, той е на обрато ми додава. Но, кажи ми, там се познае хорографията, нещо знае, ама... Тук тъпахме те, потахме те. Сууууу! Виж, обичам да много пъти, ама това не е много пъти. Да. Поне 3-4 пъти. Ама пак съм на някакво место, къде може да излезнем, а? Можеш, можеш. Трябва да намериш пътя там, едно железо. Да. Не съм могъл да си върнам квеста, сготалях съм от квеста. Тя се разихрила, а това нещо за това е това. Чакаме те тук, знаеш. Че аз ли ще гледам. То даде хеви вепън, а? Много амо. Ааа. Значи, много те е прав, че не е доста от... А, ти понеже имаш много легендарите, затова си с... 50 сте вие сега? Трябва да има към waypoint-а нагоре. Към waypoint-а сме тръгнали. А, ти там ще ме чакате, но не го почвате без мене. Няма бе, няма. Какво намаза е? Какво намаза? Какво намаза, шиши? Ага ти... Мангусът. Една от вратителя днес купа паевето пак. Верно! Да. Еве! Как? Без всичкото му давах парче месо. To put him down! Ей, ме хапнай ме! Малко! А кажи как те събуди днес? Ама охапате с злоба или без диска? Абе каква злоба обучиш, бе? Абе без диска! А, добре. Има може да се назубил, защото му даваш храна. Ще е малко Хейган, брат. Но то него нема злоба, то него има... Кохиба стайл. Кохиба. У него, братле, то е една ташуна мотка, братле. Само ни ташаци, братле. Ма те, той имаш 4 чиста кашаци. Я кажи за другите два. На ронката. Ебе, кажи за другите два, не сках да знам. На ронка, слушай. Изкачваш да отгоре като турбини и супер твърди камък теж. Камък. Като турбини? Значи, че имаш 4 кашаци, два от които са турбини. После се едно, камък. Едно се таквато с това и става неко големо торпедо и накрая излиза едно цънко от там 20 см. Ай това, като извънземно е. Еми браво на Шишо. Томики пищова се. Добре. Да. Да, ама ти сай да ходиш да го дадеш да разпиташ малко за това, че е добре, може път път. Нещо ме стреля, нещо идват много, много срещу към мене, нещо. Ой, ма, аз тук ма светкавица. Ма вие не сте тук при мене, елате да натиснем бутона. Има някакъв тампер.
Не трябва да натиснем. Натискам го. Цъкай. Ама е тук бутона. Е тук бутона. Сега го натиснем, за какво начин. Field emitter code. Е, аз помирам. Вие къде сте, хора? Това ми скачи някъде нагоре. Ето, моите скънахна от играта, мене хора, ме ме качи някъде нагоре, какво стана? Ама... Качи ли те или те пък? А, тук има някакво, кубрик е вънце, бе. Това е нещо. Сега, че съм близо до вас, сигурно нищо не взимам. Ти къде си сега, Биска? Изкачи ме по някакъв тунел, тук някакви мобове ме бият, нещо стана, си си. Идвам. Нещо по-мазало си. Аз не разбирам, тук ли нещо има работа ни? Ама чакай, какво правиш? А, ние не сме тук, ние сме малко по-нагоре, бе. Е, защо си тук объркваш всичките? Да не сме по тази жълта сграда. Кой е там, Вики? Иво, ти сега квеста го имаш, нали? А, да, бе. Тук не е тази сграда, елате, той е от другата сграда, от другата страна. И там е. И ми там е умерето, дето бех аз. Не бе, тука е, бе, елате. Е тука. Е точно там, аз бех там, има мобове. Ти беше на грешното место. Не бе, той тука има същия тампер, деца го пускам. Не му трябва да се спусна всичките. Трябва да убиеме някой първо, за да вземе някакъв код. Нещо грохти тука сеш се. Ето. Пършиш на голем. Робът е толкова силен, че не остава кил за нас. Имаше ухо, има хулци за това. Какво се случва? Добре. Имаше един път трябва да направим също нещо. Ай, значи имаме... Е, бе сметаната. Я слагах цялата, не? Да купиш за квест. Нещо трябва да ни шурне, вече нещо се прибере някакъв. А, ние нямаме клан, трябва да си направим и клан. Ма пак не сме на правилното място. Правилното място е на там, дето ронката се спае отдолу, отгоре, а в долната част. И е тия работа. Те са ни блокирали кораба. Чакай, аз мога да освобождаваме. Сега ще дойдат лошите. Това трябва да убием и... Стара схема. Трябва така да хваме. Нали така почва да видим емисии с малко, което как килинг и после... Коробката е толкова силен, че не му ще да направим. Все разгърне. Поне да не да се получава и акцията. Ромко, замарите ме да трябва да поставиш там. Спорихме. Ето виж как го спокои. И сега кораба тръгна. А нека не, трябва да ходим по кораба. Тръгна си кораба. Какво ме стигнаме? Май го изпълнихме, така ми се стигна. Да. Айде. Обаче не трябва да го връщаме тука. Е, виж, квест степ 29 от 34. Може малко да стане. Complete mission. Малко не стане. Еликс ни е там е до нас. Къде е?
Perhaps the corruption did not stem from darkness, but from anger. Треба Fire Team лидера да го пусне. Биска, знам, че си изненадваш, бите, обаче ти си лидер, брат. Много ясно, че съм лидер, аз не ще ме играем. Айде, лидера. Специално за лидера. Обаче Биската... Вербахме от него от 2 години, как гледаме на десни. Върваме от него. И накрая, след 2 години, най-накрая се научи какво се прави. Трябва да има някакъв по-сериозен дънджен. Гледа какво съм вземал. Так, ставате невидими. Support build. Нима му трябва нещо по-сложно да играе, защото за цикли е супер слаб по принцип. Аз бъде и на шутерите съм най-добър и на стратегите съм най-добър. А ромката на кулите е най-добър. На кога е добър ромката? Е, ромката е най-добър на дрифтове и някакви такива с кули. Карво ли бе? Нищо не сте в тега ме. А ти си най-добър на лоу. Което е комбинация от много работи. А, всъщност той и ромката има някакъв изпина с Драган Неса. Аз мога ви кажа, че Драган Неса беше много як. Драган Неса е нещо като това, само че с по-лоша графика. Не бе, Драган Неса ме бъде много симпатично, сеща се, смисъл, не се ебавам. Ти имаше много добри механики, не се да ги... Ебе, аз се не дам крем са. Тия механики, дето... Дето, примерно, една грешка и умирате целия рейд. А друг, който е добър ромката е в такива настолни игри също. На къде сме ли сега в момента? На столните игри са малко скучно тия. Трябва да бъда шестен. Ама си добър. Тук надолу ще влизате ли? Какво ще правите? Айде, че ходим, бал съм. Има, ние сме. Бех като не от матрицата нагоре гледах. Щена бе. Падна ли? Паднах. Гледе, ти какво ми скучиха те? Аз само с мелетите ги бил също. Или сбих цяло диско. Е, сега ще имаш скорпион. А пак сме тук. Тук ми писна да идвам за 20 пъти, нищо не запиш. Не, то просто е едно и също различно место на същите ленски. То е също, само че е различно също. На друго място същия... Пак страли, има доста детайли по... Чувате ли ме? Тръби, да. След там ще е хонка, там ми откремя ми почва. Иначе няма да се получи Мориза. Аба, къде ме те попадна? Аба, какво станава? Сложи вишки тук, където се служи в кръвта. Абе, не сте ли там близко него, бе, човек? Какво ще ли ти сложи? Тук кръв пълни ма, сеща се. Аааа, еми кажи, че пускаш. Е, пак казах ти, бе. Ти че слагаш ти кръв, а ще сложи такова. Ние като сложим това за кръвта и щита, то през щита може да се стреля, нали? Не. А, така ли? Не може, да. Али, бийте го толкова големия, да? Сега сме с някакъв код, да се направо
Prvo nema vremena, trebamo. Svam krv. Sva živka su šta. To na meni mi izme krv na pravi. Тъпо че играта е много динамична, щите за подки имаме ста дето се закушва положението. Ако един умре, по-лесно ми да те дигнем от толкова да. Мисля толкова си учи. Сигурно на Witch Queen ще има повече чален, защото тук тая е по-стара и сме високо рейтинг също. Еми, точно не трябваше него да вземем. Еми, шо е? Като да видим, това ще вземем. Та бе, вижте, че е като ни пусна на дънжена и нещата. Като видим всички неща, които може да се минат тук и не си играе, ще взема друг тук. Си представим за един тикет за кило и готово. А, пак сме тука. Добре. Пак също место, не? Пак също место, дупката. Той трябва да не изпуснем нещо, което се е кейс. Нема шо да изпуснеш. Паче дължи тук. Да, така е. Ще застанеш там по пирамидата, ще се замразиш. Искаш по тъж. Мисля тъпо нещо, че не ни показва колко кила да бросиш. Не, мре. Зад мене ме гони някакъв с такова. То. Какво? Нека се набери си имаме. На нещо мишкарство. Ръката му го нарезава. Е, вижда. Не мисля, че нямам. Просто късна да го гледа. Стига толкова, заеби. Достатъчно ти чай бега. Жена, къде? Ти майсна на правилното место. Не, тук е надолу. Ама е последното, а? Телепорт? Нещо Верикс е ядосал нещо век. Като мишка? Релизинг Векс пут Еликсни лайвс в дънжър. Мени хав алреди перишд. Аранес! Ю ар дъ реал кауърд! Сайленс! А ние как ги чуваме как се говорят? Чувствам да се стая радио. Те не са ли неки по-моде? На мене като... Атом Старт Сфир. Бронка, на тимето ми колко... Кой лево пише, че съм тук близко 10 и 13? 6. 6? Мрето. Вижте толкова висок лево, аз... Това не е левото, това е XP, сеш се, дето от него взимаш някакви итем. Поспално нямаш някакви дели, което си не взимаш. Това е XP, в смисъл, като играем от тук, това е една от едно. Да, от едно. Значи, вие все пак сте играли някой друг ден без мене. Това сме играли един път. Абе, не един път. Welcome back! Не бе, не сме играли на това. Ето е така. Тепи не е очаровано на тази игра. Не. Не, може да не. Айде те пани е тогава.
I will destroy you, your once great machine, and everyone you care for! Na din de život si, bro. Your chains are showing. All that power wasted serving false gods! Allow me to help you break free! Ghost! I can't. I'm sorry. Look what I've done for you. No more light. No more dark. Look within. Am auzit despre ce-o finele, blăi? Da, pe sound, se exibi și eroi. The only thing we have to break here is you. Come then, pawn. Asta grozno mască e. Show me what freedom has given you. Emi. Просто. Dark light. Tu nu. Fa, poor writing să le am. Mă le că dali 5 euro la necul Fiverr de lucru. Primul tău screenshot. Easy. Aie, ie, ie, ue. Care e? Te pani ele? E mine. Nu te ia. Ai. Tear the darkness out from inside you! How dare you get my way! You are not special! The darkness is mine! However you do this, it does not matter! I will still tear you apart! This power was meant for me and the Elixir, not scum like you. For though, na deskra. Maya Wush. It will not end this way. It can't. Ce ești, bă? Joacă? Să vădă. Ce vici că știu cu mine? Ai știu, mă, n-are cu de-aia nu-mi povânt, nu-i cu... cu... nu-i cu... Ai, da. Petniștiu, cu... cu a... cu stiești, cu pitești. Dobro, da. Nu știu. Și cu potrăță. Пак ли си пратил нещо скандално некъде, Анатоле? Пратил, не бе. Беше добро софте. Че, Анатоле, че точно свършва мисията да има какво ще става? Да бе, ама тука как става сега? Вие... На не, ние играме сега на Destiny, ама се сваля батълнета. Вие можахте ли въобще това да го свалите? Ама вие къде? Да, аз не. Аз успях да го свалям и съм го инсталирал всичко, ама... А, умре, а? Я? Ама ще играете, бе? Destiny, бе, братле, една друга игра. Destiny, би? Тя замръзна. Дето пак мога играме заедно, също си да ми... Пак някакви чекидийски работи и такова... Е, яко свърши с това замръзване. Виж как гледа към кулът, към това, към пирамидата. Ма не е свършил експанжен, спокойно. Не мога това да края. Не, това е кампанията края, че то си няма... Трябва да ходим при нашите приятели и това. Добре, тук как функционира това нещо сега? Е, пусни играта да видим дали ще се тръгне, не? Цъкни play, влезни вътре. Please create an account from Battle.net account. Не искам сега. Абе, чакай сега ти трябва да си да правиш Battle.net account, за да мога играеш. Аз съм си на приво, ти не се притеснявай.
Само че ние имаме малък проблем, защото се оказа, че има нека допълнителна деди и много хора го сварят едновременно и... Guardian Town! От чели? Аз ще ви го пратим, бе. Ти свали ли? Да, бе, всичко на обяд я свалих играта, и тако и сега стартирам да видим. Супер си заеби, бе. Ронка, чувал ли си за Proxmox, бе? Да. Какво мислиш? Не съм... Още не е свършил панжен, има още доста неща. То последния кристалът... Ако си имаш сервер, може да си окачиш някъде. Е, да бе, не. Ето, трябва да се върнем долу. Ми, като цяло искам това нещо да го направя нещо с... Тоест, не с виртуални контейнери на Linux, ми като цяло с... Да. С bare metal виртуална машина и четах, че за тия видеокарти мога да ги таковаме, да ги... да се разблокират с под Linux. И защото те са Quadro и де факто такова. Пак ли си пил нещо? Не, влачим ли? Спрете го! Помощ! Your computer appears to have changed since the last time you run Call of Duty Modern. Would you like? Where guardians the game abandoned to configure their itself light, the core of temptation. Optimally for your new hardware. In that world, you were no exception. But here, in this world, обаче човек пробах видеокартите на Форенда не става на въпрос. Майко... Не знам за Рендане, ама са играт на тази игра ще тестваш графиката, сеща си. Защото тя е много добра, много оптимизирана, добра графика. Пробах е VR-а, пробах човек. Има целият десктоп, мога да го таковаш да го проектираш и да го сложиш на това. Повече от 4-5 монитора можеш да си наредиш AT и да таковаш. И да гледаш иконки. И да гледаш, да ги гледаш като иконки, обаче се вижда добре с... Идвате ли? Идвай, виска! Ти къде си? Еми, кристала взривявата, последен кристал, идвате навътре. То ще ви телепортира. Да. Ай, че не пуснете, Ронка, ти си най-силната видеокарта, пусни стрим на... докато го направим това да гледа Анатолий, какво правим. Добре. I'm worried, Guardian. Wielding stasis may be taking more of a toll on you than you know. I can resurrect you with the light, but if using darkness consumes you, I may be powerless. Through light or dark, we're partners. Always. Ей, а кой тук? Мазъл. Виж, това е тази статуя. Това си ти. Много добро. Аре, пускай. Чакай, Ронката чакаме. А, Ронката не е ли тука? Какво е номер вътре? Ме стрес. Тук сме в едно, където е на Супермен, където... Къде е си имаш някакъв кораб. Нека е в... Това на живо, ако ги скатерите ти да стоби, значи са умрели. Нали? Ама ти не си да. Аре? Embrace the Darkness, Уедин. Пускайте. Пуснах тъмното. Искате, че знаме? Не бе, аз съм навън към телепортираме, не? Добре, цъкаме ли го? Аз го цъкнах преди малко. Изчакайте малко. Ето, ама не, аз го цъкнах. Аз ми телепортира навън към, бе, пак ще те говорите с тази. А, има още един клас, верно? Е, не ме телепортира никъде, не? Има съп. А. Съп клас. А това какво е съп клас? Какво трябва да се прави? Още и субклас има. Ей, зият, ще не ме екзотик. Даде екзотик, много яко оръжие. No time to explain. Нов клас е отключен, не разбрах. Субклас има, да. Ай, тежко. Нека в квест към екзотика вземахме. Екзотик квест взимаш, сега взимаш оръжие. Така за квеста и към екзотик. Ай, сега ще вземете екзотик. Dark I mentioned subquest. Before, another timeline, my own, their errors and the temptation of darkness thrived. It pervaded the minds of the good and preyed on their desires,
bringing about a new Dark Age. Az gut sagt, nagyon jó. I feared these events unavoidable. And though I still do, you've given me cause to hope again. Our fight is far from over. We must prevent that dark future, no matter what. Thanks to you. I stand no longer at a familiar end. A Бе, ти луди си, бе, тъм, ще има хора да ги намесеш. Сега ще пробваме, сега една толиката е тук, ще ги пробваме, само Ронката да свали. Ронка, колко си? Нула процент. Нещо сваля с астриме, давай там ще видим. Некъв нов съб-клас заеба си. Ето това играхме силно, това клас. No time to explain, изказва това оръжи. Аз имам да свалям 3 гигабайта от играта, обаче го свалям с 144 килобайта. Да бе, и ние бехме така, ама аз го свалих, след малко ще почнеш по-бързо. Няма ли някакъв начин да го споделиме, Анатолий, нали можеш да го споделиш? Ето бе, така, може да споделиш нещо. Не трябва да мога да го свалите. Според мен трябва да сложим от тази машинката се оправя. Open, ето. Ехо Стринджер. Не, това от итемите. От итемите отстрани е. Select Darkness Subclass. Да бе, то, не бе като цигнеш F1. Горе на силата, отстрани десното, сеш си. Аз имам някакъв стъп клас, аз ще го пробвам, ай малко ще го пробвам. Видя ли го къде е? Да. Ние това играхме, то е същия клас, като... Ами не изчезва. Трябва да влезеш в I, да си го смениш, после му цъкнеш десен бутон, да ги разгледаш. Аха. И после ще изчезне. Бачи тъпото и това, Beyond the Light, епа то нищо нема, сеш си. Only Fire Team, ето тук имаме някакъв Right има. 6 плеера обаче трябва. Как да не има? Има всичко. Нияко какво? Получихме нов клас. Ама аз няма да го цъкам сега. Но той не е много развит този клас, той няма елементи по него. Да, не сме ги развили. Не, той има, ама да се развили. То ще ги дава като заключение, ако не се смисъл. Ето един час, ето ме, где? Ронка. Виж, създаваме това, стени е такива, гле. Ай, гле, скоро да ги бута. И? Два пят. Анатолий, тук ли си?